Това е случай на жена на 89 години, която страда от безсъние в продължение на 2-3 години, дължащо се на силен сърбеж по цялото тяло. Чесането беше толкова силно, че водеше до болка и кървене на разчесаните места. На емоционално ниво жената сподели, че след загуба на роднини вече няма никакви емоции и не може да заплаче. Хомеопатичното лекарство беше предписано изцяло въз основа на емоционалната патология, която знаем от законите на Кент, че е по-важна от физическата патология. 1 месец след лекарството имаше пълно подобрение на апатията, но цялата сила на болестта се премести на физическото ниво. Появата на варикозна рана на десния крак, която е била третирана с различни мехлеми преди 20 години. Според закона на Херинг, това е връщане на стар симптом, който е бил потиснат в миналото и знаем, че това е правилната посока на излекуване. Беше необходимо да се даде второ лекарство, което излекува раната за период от около 2 месеца.